Салям алейкум, кажу кавак. Добър ден, Крумовград. Развълнувахте ме, госпожо Кмет, с сценария и с думите, които ги изказахте, но ще си споделя вълнението. Имаше едни периоди, когато държавата ни разделяше на различни. И ние се правихме на различни. И се разделяхме. Търсихме си причини и критерии. Аджаба, по какви критерии можем да бъдем различни и да се разделяме? Аз ще ги припомня, не за нещо друго. Идваме от община Ардино. Идваме от Бял извор. Бяхме на паметника на Кязим Ибрахим Паша. Поднесохме венци и цветя. Но 64-та година беше така. И балона не издържа. В 64-та година имаше опити за разделение, нали? Помни ми Рибново, помни ми Неврокопа. Не успяха, защото не са били подготвени, но веднага след това 70-та, 73-та година имаше едни по един начин различни от другите и ние трябваше да се разделяме. После обаче дойде 75-та, 6-та година. Имаше едни други различни, които трябваше да се разделяме. Дойде 82-а година. Имаше други различни с други критерии, пак се разделяхме. Дойде 84-та, 6-та година. Имаше едни други и все бяхме други и все се разделяхме. Нали? Прилича малко и на днес. Всеки търси някакво различие, за да разделя. Обаче 89-та година, под ръководството на нашия почетен председател, доктор Ахмед Доган, бяха организирани мирните майски протести. Минахме и там, положихме цвета и венци на паметниците, на жертвите на възродителния процес, които са нашите герои, които са героите на демокрацията в нашата родина България. Обединихме се, тоталитарната власт, която ни разделяше, падна, дойде демокрацията в нашата страна. Онази 30 годишна мъка, болка, която я имахме, ние не я превърнахме в омраза. Напротив, ние под ръководството на доктор Ахмед Доган я превърнахме в мир, в съзидание, в любов към различния, към другия, в обединение на различните. И 30 години се опитваме в нашата родина да казваме, че различието не е проблем. Нека да сме различни, но да бъдем единни, да бъдем обединени, да бъдем силни. И може би ще разваля малко сценария, който сте го направили, но с тези 20 гълъба ние показваме, че идваме с мир и гледаме в бъдещето с мир и любов. И кои сме ние? Заповядайте, Генин. Елате да покажем кои сме ние. Елате, всички знамена тук. Не съм ги преброил знамената, но аз съм убеден, че те са 20, защото този месец всичко е 20 в България. Това е знамето на обединението в нашата родина. Все пак, месец май е особен месец за нас, за Движението за права и свободи. Ние всяка година честваме, но тази година е малко по-особен месец, защото имаме кръгла годишнина. 30 години от Движението за от майските събития от 89-та година. Но
Освен майските събития, тази година така се случи, че през месец май дойде и свещения месец Рамазан, с който ви поздравявам. Мубарек Рамазана и узакутлар. Туттуму зуручлара. Туттуму зуручлара, ettiğimiz duaları, verdiğimiz iftarları Allah kabul etsin. Но има и още една особеност. Този месец. Отиваме на избори. Европейски избори. Много съвпадения станаха през този месец. Отиваме на европейски избори, но все пак би било редно и малко равносметка да си направим преди да отидем на избори. Най-ясната равносметка, съпоставена с периодите на разделение и обединение, са изборите от 2017 година. Разни болни хора измежду нас излезли, лични интереси бил нарушен, видите ли, тръгват да обикалят покрай нас с разделителни аргументи и мотиви, с противопоставяне и успяват да влязат в общността. И 2017 година 100 000 гласа отидоха в празното. Отидоха в реката и по този начин националистите дойдоха на власт. Ние трябва да си направим тази равносметка. Всичките тези дубликати, фалшификати за тези 29 години, нали ги знаем? Те имат срок на годност. Всичките имат еднакъв срок на годност. Първите избори явяват се веднъж на избори, много са интересни, след това изчезват. Няма ги вече. Никъде ги няма. Дори измежду нас да са останали някои заблудени, моля ви, апела ми към вас е, намерете начин да им дойде акъла в главата. Да разберат, гласа в нищото, гласа в празното е глас за националистите. Обаче има и едни други хитреци измежду нас. Буквално хитреци. Понякога и шарлатани. Какво правят? Този, който е на власт, за личната изгода отиват натам, тя ги лъжат, те идват и се опитват и нас да ни лъжат. Говоря за ГЕРБ. Подвеждат, излизат по медиите от ГЕРБ и казват за нас. Гласуват 100 000 турци, 100 000 мюсюлмани в България. Да не са толкова, аз се съмнявам. Не са толкова. Да има ли такива? Има. Има ли такива и в Крумовград? Сигурно има. На този площад няма такива, които биха гласували за ГЕРБ. Аз на това нещо съм убеден. Абсолютно. Но ние знаем. Но ние знаем, че има едни такива, дали са наши комши или съседи, отиват и гласуват за ГЕРБ. И какво постигат с това нещо? Аз ще ви дам няколко примера. Единият пример. Ето днес намираме се в предизборна кампания. Забранено е да се говори на турски език. Забранено е да се говори на други различни езици, освен официалния. Нали знаете защо? Вижте, те гласуват за ГЕРБ. ГЕРБ получава политическа сила от това. Взима властта, включва националистите, без да има нужда от това, отива в Европа заедно с нашите евродепутати, отстоява езиковото многообразие, идва в България, забранява в нашата родина, в нашата България, нашия език забранява. Е, може ли такова лицемерие? Кажете им го на тези хора. С техния глас те забраняват своя език.
С техните камъни ги бият по тяхната глава. Нали знаете до кога? Докато им дойде акъла. Така че намерете начин, намерете инструменти, акъла им да дойде малко по-рано. Още един пример ще ви дам. Миналата година учебниците за изучаване на турски език не бяха одобрени всичките. И ние какво направихме, тъй като закона го позволява, внесените за одобрени учебници, ние ги отпечатахме като учебни помагала и тръгнахме да ги раздаваме на нашите деца да си учат майчиния език. И слушам по радиото, министъра на образованието говори, че в някои партийни офиси са се раздавали някакви си учебници и щел да сезира прокуратурата и щели да правят разследване. Знаете ли какво направих? Веднага му се обадих и казах да заповядат в централата на Движението за права и свободи, защото не някой си неизвестен ги отпечатал, ние сме ги отпечатали и ние ги разпространяваме. Тази година одобриха учебниците. Внесените проекти са одобрени. Обаче министъра на образованието направи предложение за отпечатване на учебниците за тази учебна година на есен и ние видяхме, че там учебниците за изучаване на турски език ги няма. Отидохме на среща и с нашия народен представител и с нашите експерти при министъра на образованието и той каза, няма да има проблеми. Само направете едно писмено предложение, ние сме пропуснали. Нормално е държавата да отпечатва учебниците. Окей, да, и ние сме съгласни, и ние затова сме там. Резултат е, знаете ли какъв? Ние направихме писменото предложение, но излезе решението на Министерски съвет и там учебниците по турски език ги няма. На заседание на Централното ни оперативно бюро, ние взехме решение, вече учебниците се печатат в печатницата и на есен ние ще ги раздадем на нашите деца. Това нали знаете защо го разказах? За онези, дето се правят на хитрици и шарлатани, дето гласуват за ГЕРБ. За тези лицемери. Отиват в Брюксел и казват, искаме да ни чувате. Само че дойде Ханс Ван Бален, председателя на АЛДЕ, нали го чухте от пристоя какво каза? Ние не само чуваме празните приказки. Ние повече гледаме делата, отколкото да чуваме празните приказки. Отиват в Брюксел, говорят едно, идват в България, вършат точно обратното. В Европейския парламент заедно с техните гласове на ГЕРБ беше внесен и приет решението за борба против неофашистите, против национализма, против омразата към различните. Перфектно, чудесно решение заедно с нашите евродепутати. Пресе решението. Идват в България, включват националистите във властта. Е добре, къде се борят против националистите? България в Европейския съюз не е или не е? Лицемерие. Двойни стандарти. Чифте стандарт. Двоен аршин. Ето това са те. Нещо повече направиха. Същото това решение ние го внесохме в Българското народно събрание, където те не го подкрепиха. Вие вярвате ли на такива хора? Не вярвате. И ние не вярваме. Но ние сме европейци. Европа не вярва на такива хора. Сега на няколко примера дадох, но нали знаете колко са примерите, които мога да ги изредя? Колко са? Колко? Най-малко са 20. Всичко е 20 този месец. Затова няма да продължавам. Гледам, че и слънцето напича, нали?
Тъй като отиваме на избори, на избори се отива с кандидати, нашето мото на тези избори ние залагаме на младите. И искам да ви ги представя тези, които са тук пред нас. Тя госпожа Самихан Мехмед много добре каза. Залагаме на младите, защото национализма е мода и в Европа. Ние показахме в България преди 30 години енергията на младите и нашата мъдрост, която я носим поне от 20 поколения, как може мъката и страданието да го обърне в мир и любов. За това залагаме на младите. Само да ги видим обаче какви са нашите младежи. Бизим Танар, бе. Бизим Танар. Танер Кабилов, освен че е млад, и че е хубав, и че е готин. Абе, я... Селам алейкум, здравейте, Крумовград! Господин председател, аз имам проблем. Приятели, имам проблем. Като млад човек, кръвта ми вири и кипи, слезнах такова посрещане и има реален шанс да получа енергийно и ви използвам пара. Ще бъда кратък. Две думи ще ви кажа. Заради това, което казах одеве. Моля, ако става много емоционален, едни аплодисменти да се усети за какво става въпрос. Приятели, 29 години. 29 години всички се съмняват, всички се надяват ние да не успеем. Но точно заради това, което ви казах, заради тази енергия, която усетих от всеки един от вас, ние 29 години им показваме как стават нещата. Как успяваме? С любов, с сила, с единство, с толерантност, с разбиране. По този начин, ние депесарите така го правим. 29 години. Ние им показваме как трябва да стават нещата. И сега, колегите казаха, изборите са изключително важни, но те са важни заради нещо много съществено. Сега имаме редкия шанс, изключително редкия шанс, да им пратим едно послание, да затворим устите на нашите политически опоненти, защото именно заради оная енергия на любовта, на обичта, на разбирателството, те получават кошмари, докато сънуват. Косите им се изправят. За какво става въпрос? Да им покажем на 26-ти с бюлетина номер 20. За пореден път, че доброто побеждава над злото. Да им покажем, че ДПС е тук. Да пратим един хабер от Крумовград през София до Брюксел. Да разберат, че ние сме силни, единни, толерантни и ще продължаваме така като млади хора. Да сте живи и здрави. Благодаря ви много. И той е на 20, нали? Ама и скромен. Веднага Ейджана Капълда влезе в емоции. Танер Кабилов по образование е политолог. Работи в сферата на IT-технологиите, на информационните технологии. Той работи в сферата на интернет програмирането. Работи с целия свят. Следващата в нашата листа – Бизим Севим. Уважаеми господин председател, скъпи домакини, много ви благодарим за топлото посрещане. Да, всички ни зареди. Искам да ви кажа, че за мен е истинска чест да бъда част от най-младата листа в България. Но не просто най-младата листа, но единствената листа в България, която отразява мотото на Европейския съюз. Единни в многообразието. Това е само листа на Движението за права и свободи. Преди всичко бързам да ви кажа, че тези младежи, които сме в листата, сме една много малка част от
будните, знаещи и можещи младежи на Движението за права и свободи. А вие виждате и една огромна част тук пред нас. Искам искрено да благодаря на вашите млади хора, които така стоят и ни веят знамената. Господин председател, мога ли да ги помоля просто да ги подпрат на земята младежите знамената, че ми се струва, че... Не? Добре. Добре, просто искам да ви кажа, че тези млади хора, които са в листата, не са просто млади, но и са много подготвени. И са истинските патриоти. Смело смея да твърда, че са истинските патриоти на България и ще ви кажа защо. Защото те носят в себе си, първо, България, разбира се. Второ, носят в себе си Движението за права и свободи с ценностите, които винаги ги е защитавало, и носят в себе си знамето и идеята на Европейския съюз. И това се е случило само благодарение на вас, защото вие сте ни дали енергия, вие сте ни учили, вие сте ни подготвили. И искам да знаете, че тези младежи, които са в тази листа, въпреки че са в така млада възраст, по на 20 и няколко, имат поне 10-12 годишен опит в Движението за права и свободи и на различни позиции, които да ги подготвят за това, което предстои. Да знаете къде ви стоят младите хора. Те са в европейските институции, те са в управленческите бюра на международни европейски организации и младежки. Те са тези, които подготвят и движат, и тези, които дават енергията за промяна. Искам да знаете, че те са и отговорни, че те са и възпитани в ценности. И защото, пак казвам, вие сте тези, които сте ни възпитали. Смея да кажа, че се чувствам тук като сред семейство, не само защото съм и била тук, но и заради топлотата и заради това, че всички споделяме едно единствено нещо. Споделяме идеята на Движението за права и свободи, идеята за равенство, за толерантност, за просперитет. Тази идея ние ще пренесем на европейско ниво. Тази идея ние ще разпространяваме след всички останали членове на Европейския парламент. И искам да ви кажа, че с енергията, която вие ни давате, ние ще бъдем ваши достойни представители. Подкрепете ни с номер 20. Бизим се ви, и тя не се представи, и тя е скромна. Като танер. Севим Мусак по образование е юрист, а последните 5 години работи в Европарламента в Комисията по икономически и финансови въпроси. Тя се грижи за финансовата и банкова сигурност на целия Европейски съюз. Такива са нашите младежи. Има ли други младежи? Има. Поне 20 души членуват в младежката организация на Движението за права и свободи, и председателя на младежката организация на Движението за права и свободи, Писим Илхан. ДПС, защото ДПС е свобода, мир, просперитет, толерантност. Започнахме и много други неща, абсолютно вярно. Посрещнахте ни с гълъби, говорихме за мир. Само партия, която се е борила за мира, може да осъзнае истински какво означава мир. Само един Европейски съюз, който е осъзнал пепелищата на Първата и Втората световна война, може да осъзнае какво означава мира. И затова толкова е важно днес ДПС да говори за мира, не само в нашата страна и в Европейския съюз. Искам да ви кажа обаче още нещо. Освен мира, ние имаме нужда от развитие. Много политически партии ще дойдат на тези площади. Въпреки че нищо не са направили. Въпреки че говорят празни приказки. Въпреки че не са желани от избирателите на Крумовград. Въпреки всичко това, те ще дойдат. И ще направят опит да ни агитират. Ще говорят каква Европа искат да имат. Ще говорят каква България си представят. Движението за права и свободи, за разлика от всички тях, знае как да го направи. И знае с кого да го направи. Защото днес има 20 000 младежка организация.
как да ни принадлежи бъдещето на нас, когато младите хора на Движението за права и свободи са бъдещето на България и на Европейския съюз. Затова няма да пускате знамената, млади хора. Ще ги държите високо, ще ги държите гордо. Ще държите високо знамето на Движението за права и свободи. И ще го държите. И ще го държите редом до българското, до националното знаме, но и редом до европейското знаме. Защото нашите основатели направиха така, че да се чувстваме достойни граждани на България. Но те направиха достатъчно, за да влеземе в НАТО и в Европейския съюз. На нас ни преляга да работим за българската, за национално отговорната партия Движение за права и свободи. На нас ни преляга да бъдем защитници на правата и свободите. На нас ни преляга да работим за по-добро благосъстояние на българските граждани. Но на нас ни преляга и да бъдем големи европейци, и да бъдем хора с големи сърца, за което ви поздравявам. Да сте живи и здрави! Биземилка! Два мандата председател на младежката ни организация. Последният мандат беше евродепутат. До сега все още малко заедно с господин Неджме Али са евродепутати. Освен че е кандидат за евродепутат, обърнете внимание. Илхан Кючук вече за втори път е избиран за вице-президент на Алианса на либералите и демократите за Европа. АЛДЕ. И президента на АЛДЕ, като беше в България от престой, го чухте на митинга, каза: аз като виждам тази листа, аз като виждам ценностите, аз като виждам делата, а не празните думи, бих призовал всички, които гласуват за ГЕРБ, да гласуват за ДПС. Така го каза. И съжали, вика, аз ако можех да гласувам за българските евродепутати, аз щех да гласувам за Движението за права и свободи за тези младежи. Сега в Крумовград някои хора могат да кажат: ами ние имаме роднини, ние имаме кумши в нечи чужди листи, където ще отиде гласа на празно и ще подпомогнат националистите. Както направиха 2017 година, нали? Аз съм убеден, че тези хора имат акъл в главата. Имат разум. Да не си дават гласа на празното, на нищото. Да не работят против себе си. Защото, нали, чухме призива на нашия почетен председател. Как го казва той? Каузата на Движението за права и свободи е твърде голяма, за да си позволяваме лукса да се борим помежду си и да залагаме под риск бъдещето на нашите деца и нашите внуци. Нека да им дадем шанс сами да градят своето бъдеще, своя живот, по-демократичен свят, по-свободен свят. Да им ги обясним и на тези хора, да им дойде и на тях акъла в главата. А сега вече остават още няколко дена до изборите. Нали знаете какво следва след Рамазана? Един месец Рамазан, след това какво има? Байрам има. Те изборите малко така приличат на Рамазана. Един месец предизборна кампания, след това по време на предизборната кампания какво сме направили? Поне на 20 комши сме им казали, че правилният номер е 20. Поне на 20 наши роднини сме се обадили и сме им казали, че правилният номер е 20. И в деня на изборите 20 по 20 ще ходим до секцията и ще гласуваме с номер 20. И вечерта, като се отвори урната, бюлетините ще излизат само с номер 20. И следва, какво следва?
Байрам следва, Байрам, Зафер Байрама, празник на победата, преди свещения Рамазан Байрам, който още от сега ви го честите. Саолун Варолун.